Здравей... Здравейте, приятели! Ето, днес продължавам моят survival на втори епизод. Ето, аз играя на Texture Pack. Sartex, door, launcher, forever.zip. И аз ще играя на този Texture Pack. Ето. Аз също ми играя на Skyblock. Ето, доста ми готини чувчика. Фък. Texture Pack е хубав, но има проблем. Само е това тук. Но все пак е хубав Texture Pack. Ето, гледайте, ако съм нинджа. Сега ще убивам малко прасета. Ето прасета. Не се садете, ако съм се объркал. Но димът. Аз съм дим, да ме няма. Дим, да ме няма. И ми влезе в главата, хора. Не се зарете като го пея постоянно, но не позволява да си пея. Пък ще има димнат от YouTube. Ако си пее, попей го. Аз съм ти ще пею, тя да ти мею. Тя да ти сею. Обичам почивните дни. Ето морето, по-джобове е най-добре. Това е връв. Какво да направя в този епизод? Нали, клипове, ако се качи вече. Ще си направя малко боя. И взема малко боя и ще си направя различна вълна, различна на вид. Ето, вече имам. Сега ще имам червена вълна. Ам трябва да убия грозната овца! О, убих я! О, зади ми на червена вълна. О, сайта ще ми дарена. О, обичам. О, дай се слягам, че някой моб да дойде да ме изде случайно. Все различно. О, опа. Да. Джинга бел. Някой да ми дори аре, ще му изям. Ми изде газа, само да ми дори тъй. Така ще ми лапни газа. Дали съм ги пърси? Налесно съм пък. О, добре. Yes. Мери бамбук. О, обичам. Сему камъко, комадърнито камъчо. Много малко тъй, че този камък мога да направя от камък. Да знаете, че вилагерите, по-точно селяните, могат също да стават зомбита вече. Това е заради
в новата версия. Омага. Дайте да взема един. Забравям как ще взема да ще взема. После ще си направя и моята ферма. После ще го правим. Каре, сега заминавам. Ох, чакайте с бамбуци. Трябва да ги направя нещо, че да вземем една кофа. С 3 пъти. Вече си имам кофа. Това е много добро начало. Аз вече имам кофа и смятам да сляза след малко в моята тъпа измислена мина, която след малко. Която смятам да измисля. Измислена. О, малко стъкла после слагам на къщата. Аз обещах после, че ще направя по-хубава къща. Преди това гледам тази колко съм може повече да няма натоварвам, че после да взема материалите глупайти. Няма да я правя много по-хубава. Тя да свирам как ще стане. И какво правя? Почнах да правя едно и отидах да правя съвсем. Аз ще напиша само Game Mode 1, да имам безкрайна вода. Ето ще издавам тази кофа. Ето също на новата версия. Ето това е стени. Ще ги махна само да ги правя, само да ви покажа и веднага ще ги махна. Ето. Тук ще ги запишка и моде с... трябва да се включен команди с тази работа. И аз вече имам засят бамбуката. Тук не знам какво направих, трябва да си изхъбя дърта, така че оставям тези глупости. Тям късвито ми е един мочи 3 кокала да не ми стигнат. Така че си сърдите, ако не се опитаме още в този видео. Следващия, така че и пък може първо да го подкупя. Пък бягай. Да, ако се... О, да! Опитомих се куче, ето е новата моята нова мастия. И ето вече имам 12 санда. Тях сега ще се направя слабове. Ако ще телепортира ли се или сега ще стори? Не, ще го изпека. Няма много, така че ще отида да направя, но първо ще гледам се само пия. Си кучи стои. И сега ще гледайте как ще се самоубия,
Ако някой успее да направи също самоубийство, браво, казвам. Не знаете, че може и да не стане. И не стана от първия път, но сега ще стара на палка. О, дисциплин. Какво става, Това много се изложихте. Ето като си направя. След ще си направя тук нещо от него. Ще отида за крави. Сет хоум. Сет хоме. Това е проблема, че Сет хоум да ни е Майнкрафт България.